Добър ден. 11 часа е. Не съм излизал още. Не бях излизал още днеска. От сутринта съм се зацъкал мега мощно. Обаче прекалено много се спърдуших. Вземал по всичко и викам, че да изляза да вия морето. То се оказа, че навън е много приятно и свежичко. Не знам днеска дали ще има какво да снимам, защото искам да имам бая неща, които искам да свърша на компютъра. И така, ще видим това някоя мъдрост, ако ми дойде на ум. Ама за мъдростите трябва малко да не съм толкова забързан, да седна, да се отпусна, да си излия душичката. Тъй, сега видим това моренце как е. Днеска било, то дали се чува всяка духа този вятър. Днеска било ден на земята. Много я обичам тази природа, тази земя. В моренце, тази България, направо нямам думи. Нещо исках да кажа, но като пуснах камерата ми изчезна словото. Сутринта си мислех. Нещо се сетих колко бързо минава времето. Аз станах на 30 години, можах да се усетя как станах на 30 години. Няма още един-два пъти по толкова да се живее. И трябва да се действа. Трябва да се действа, да се направи нещо смислено с този живот. Той е задгробен живот има. Това не ме притеснява, не ме страх в смъртта. По-скоро ме притеснява да си отида посредствен. I can do this. Трябва да се остане нищо. Спрях телефона без да искам. Трябва да се остане нищо. Като всички светли примери, които имаме в историята, чието имена са изковани с златни букви. Какво да се остави? Съответно, аз не говоря само или конкретно за пари, за някакви такива успехи, ни най-малко. Според мен най-ценното нещо, което човек може да придобие, е вътрешния мир. Спокойствие, много голямо сърце, изпълнено с любов. Най-важното според мен е човек да развие връзката си с Всевишния, с Бог, както и да го наречем. Всеки смятам, че по един или друг начин сам намира своя Бог, независимо как ще стигне до него. Има много учения, много писания, много всемирови учители, които всички са прекрасни и работят повечето от тях за доброто. Просто искам да кажа, че поне това, което аз съм видял, мисля, че всеки сам има различен, всеки има свой уникален път, по който да достигне до Всевишния. Когато достигнеш до Всевишния и когато се опитваш да живееш един честен, почтен и праведен живот спрямо вселенските и всемирови закони, тогава животът ти някак тръгва по-лесно. И най-голямото богатство, което ти се дава, е това. Е тук вътрешния мир и спокойствие. С който, когато го имаш, няма значение дали си богат или беден, ощетен или каквото и да е. Ако ще и света да свършва, че имаш едно спокойствие и ти е добре, защото знаеш, че Господ е с теб и ти си с Него. Но, това е една основа. Но все пак сме тук на тази земя и трябва да свършим нещо. Трябва да сме читави хора. Аз това, което искам да свърша, е да съм полезен на човечеството. И какво имам в предвид? Искам да помагам на човечеството в посока просвета, удохотворяване, повече хора да намират себе си, да стават по-добри, да намират Бог. И така, да. Виждам какво по-хубаво има от това. Сега тук говорим си за AI България, как да изкараш пари в интернет и така нататък. Това са много хубави неща. Много хубави, защото ти дават свобода. Защото е като един хак в днешно време. Нашите родители не са имали такива възможности. Съвсем друго е било. Сега живеем в съвсем други времена с много по-неограничени възможности. И човек стига да е малко буден, да е трудолюбив, постоянен, да вярва и да не се отказва, няма как да не му се получи. Свободата, Санчо! И те, стига съм философствал, че имам да свърша още работа. See you guys! Както казват братята роми, батя, за те пожа за мен истина. За те пожа за мен истина. Чещо не съм мръднал този компютър. Така изглежда облачен човек.
който седи много компютър, знае какво е. Не го казвам, се опаквам. Just sharing. Тук видох на тия лошата малко да се опъна. И те. Просто много обичам да цъкам. И съм много гладен. Много съм гладен. Тук има един огън, дето гори. Докато не направя то, не докато не направим, просто като вдадил нещо, виждам колко потенциал има, колко работа може да се свържи, колко неща могат да се направят и да се постигнат. И то просто не ми дава мира. Не знам колко е полезно и здравословно това. Сигурно не е много хубаво. Аз вече го правя толкова много години, че съм претръпнал. Предполагам в някакъв момент нещата се променят. Ще блъсна тук малко лошчета. Да видя каква е халата. Малко да ми светне. И после какво дойде? Тук пак някакви неземни красоти.